кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Един достъпно различен поглед към ежедневието на гимназистите в измерението хранене, баланс, здраве. Това беше идеята на днешния седми учебен час за учениците от 8 и 9 клас, профил природни науки при гимназия Пейо Яворов, град Петрич. Поглед към тази важна тема отправят класните ръководители Теодора Динева и Димитър Георгиев. Госпожа Динева обяснява, че когато информацията до младите идва освен теоретично обословена, а и изведена от опита и практиката, всичко е по-лесно обяснимо и достъпно. Идеята дойде съвсем спонтанно във връзка с това, че децата имат нужда от пример как да се хранят, да спортуват, да се грижат за себе си, като идеята не е само физическата ни красота, да бъдем здрави отвътре. И тъй като съм класна ръководител на природни науки профил, решихме заедно с малко по-големите, защото класа на господин Георгиев също ще вземе участие в тази инициатива, и заедно с съдействието на Александра да им предложим варианти за вкусна храна, да видят, че здравословните храни са и вкусни, и това, че те могат сами да си ги приготвят, не изисква кой знае колко усилие, време. И тъй като сме всеки ден до 2:30 на училище, това затруднява тяхното хранене. Знаем, че не може всеки път всичко да бъде на ниво, но поне от време на време могат да залагат и на нещо по-разнообразно и по-различно. Каква беше реакцията, госпожо Динева, на вашите ученици, конкретно когато разбраха за тази идея? Ами първоначално така имаха леки резерви, но когато обясних каква е идеята, родителите също така приеха добре идеята на родителската среща, вече им се провокира любопитството и ще видим какво ще се получи след малко. Бъдещите медицински специалисти от профилирана гимназия Пейо Яворов получиха днес обобщена информация за здравословното хранене като начин на живот и причина за промяна на режима още в тази възраст. Александра Сапунджиева, мотиватор по темата и треньор, заедно с госпожа Динева подготвиха и представиха на яворовци и две кулинарни изделия – благо и солено с отличителното, здравословни заради използваните продукти и бързи за приготвяне. По-скоро мисля този път да наблегна на това, че са деца. Вече в ролята си на майка изпитвам голям страх дали дъщеря ми ще се умява да се храня по правилен начин, тъй като това, което се предлага като бърза храна, не е здравословно. А американският модел все повече настъпва не само в България, като цяло. Затова мисля да поговоря на децата какви са вредите от бързата храна, както и какви са алтернативите. Митове ли са това, че храната, която е здравословна, се приготвя по-трудно? Не. Бомбоните, които направих аз, например, станаха за около час 60 бомбона, което е много, смятам, много кратко време. И ако трябва в едно изречение да отправите своето послание към гимназистите, към яворовци от профил природни науки, а и не само, точно по тази тема. Те са нашето бъдеще, всички деца са нашето бъдеще, но за да го има това бъдеще, освен да се учат, те трябва да се грижат и за здравето си. А каква по-добро от спорта и добрата храна? Отпечатани конкретно рецепти за приготвянето стъпка по стъпка на здравословни ястия получиха учениците днес, за да направят и своята крачка към тази промяна. Включиха се и в няколко минутна тренировка, която всеки може да прави от дома без да пропуска нито ден. Защото грижата за нашия дух започва от грижата за физическото тяло. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.